минем през този кръстопът с нашите братя, които днес живеят в Северна Македония. Всеки един човек е призван да премине този кръстопът и да отиде до Христос и до доброто, до святото, до това, което ще го направи по-добър. Ние сме свидетели на много интересни отношения между България и Северна Македония. Отношения, които в миналото бяха немислими. 40 години и повече ние почти нямахме общение помежду си. Българският народ 1944 година беше разделен. Той беше изолиран част от част. Защото аз съм твърдо убеден, че народа на Северна Македония в своите 90% е български. В своята цялост той е български. Не искам да изключваме никой друг народ. Нито албанците, които знаете, че са много в Северна Македония, нито сърбите, които живеят там, нито братята роми, нито турците, които живеят там. Никой не трябва да бъде изключван от нашето братолюбие. Но основната част на населението на Северна Македония, това е българския народ. В голяма степен отроден, откъснат от своите корени, заблуден с огромната възможност на една държава, как може да промени съзнанието на даден човек. Кървавата Коледа е нещо страшно. Това е едно огромно изпитание. Вие виждате, че в една цяла война, която се води, са загинали 2, 3, 5 хиляди души. А тогава на Кървавата Коледа в Македония са избити 45 хиляди човека. И всички тези жертви, всички тези невинни мъченици са били свещеници, учители, кметове, офицери, войници, всички тези, които са имали някакъв благодатен допир до българщината и хора, които са били с ясното българско съзнание. Избити, изпратени по лагери, за които хора вече не се говори. Никой не споменава мъченици от това време. Да избиеш 45 хиляди човека на една малка територия, тогава населението на Вардарска Македония е под 1 милион, е нещо драстично, нещо, което може да се нарече геноцид. Нещо, което ние трябва да го определим като геноцид, защото това повсеместно избиване на българската духовна интелигенция и на българщината в Македония е страшно последствие и то доведе до тази ситуация сега.